Аре, инвейт, гайс. Гайс, инвейт. Бързо да покажа на дракона. Какво е инвейт? Бързо, бързо. Инвейт означава преди да почна играта да отидете да... да инвейдвате тяхния овч, къде са. Мисля как задържам. И цела. Не по най-точния начин. Гледам и мувмента, защото това на тебе много ти куца. Да. И как управлявам и какво виждаме. Ето това да ти казах, флаш, кил. Ето, целия го. Сега ви нашето да игнайтвам го. Ето, поне му бърнахме флаша. Това реално те са на бот линията. Сега, като бърнахме флаша, цъкам тап и пингнах, че няма флаш. Разбираш? Сега, виж, аз сега ще обяснявам какво правя. Mm-hmm. Първо, е това ти е момента. Малко напред, малко назад. Малко напред, малко назад. Това постоянно ли е? Постоянно. Това ти е постоянно. Докато нямаме пак кил. Сега тук, като сме отишли, отиваме да лардваме. Сега той отишъл да лардваме, ставаме готови да лардваме. Окей. И търсиш, в смисъл, виж аз, кюто не е задължително ли веднага да го ползваш. Може да се еймваш през определено време. И това е постоянно, за да може да реагираш, да дожваш спеловете, разбираш? Mm-hmm, не си най-ново място, не си статичен. Сега първо е да го слоунем. Нали? С слоа, като са по-слоуна ти по-лесно може да оцелеш кюто, разбираш? И виж, аз съм цъкнал директно на сам да ходя. И през това време мога да правя каквото си искам. Мога да гледам на топа, какво се случва, кой как се справя. Мида справя ли се, цъкам тап. Искаш да получиш максимум от информацията от играта. Кой как се справя, виждаш фарма, то добре, тук горе-долу се справят, окей. Вече къде си тук, вече мислиш за тези неща. Джунглерим дали може би мога да е надолу, мога да е нагоре. Това вече са по-нататък неща. Кой е това, който е кулдаун 10 минути? Това ти е стоплача. Ние не променихме руните, са от Моргана руните. Но по принцип, ако имаш флаш, мога да ги бейтнеш, ето сега това се качва. Той седи на едно място. Виж, не активирам веднага, ето. Отивам аутоатака и бягам веднага. Отивам аутоатака и в момента, в който излезе аутоатаката и тръгвам назад, разбираш? Излиза аутоатаката и веднага назад. Ето сега цъкам кил, оцелвам ги двамата, игнайтвам. Ето го, ето. Ползвам си шилда, назад, аутоатака. Ето, взех кило, опитах се да го взема преди да ме убил реално. Mm-hmm. И за това го взех. И обаче не се получи. Някой път е по-добре да го вземеш, обаче да спасиш някой, отколкото да го оставаш някой да го вземе, разбираш? Те бисквити забосани? Бисквитките, в принцип, като ги използваш, ти връщат мана и кръв. Процент мана и кръв. Сега ще изчакам малко да взема една книжка. Аз имам зоня, бейтнахме да се бият. Разбираш? Видя ли как ги бейтна? Да. Ама аз знам с какво разполагам предварително. Имах тоя стоплача. И тръгвах се едно съм някакъв мега слаб, както преди това съм играл като мега слаб. То ми скача и другия идва да фаулва. Оп, нашия идва. Тук знаем, че те ларт нямат, защото имаме контрол ларт. Тоест тук щяхме да го видим тях няма. Тоест те не знаят, че нашия идва. Да. И аз сидах и просто ги бейтнах. Mm-hmm. Повечето пъти може да не направиш, кой знае какво като плей, само да ги бейтнеш да се сбият и да износиш по такъв начин играта. Mm-hmm. И вместо ти да вземеш вижен сега, те ще видят какви лардове имат тук. Виж сега, идвам на мида и ползвам ленс, реално да видя дали тук имат вижен върху мен. Върху тоя хард, върху тоя принцип се слага доста често. Идвам, лардвам малко по-дип. И се връщам. Тук вече имаме инфо с лардовете, които сме сложили. Имаме инфо къде са. Сега имаме инфо, че тук има лард. Слагам контрол ларда, защото реално то няма не са лоджи скоро да го ползваме, къде го бяхме сложили. И сега, като задържиш 5, виждаш колко сложил. 2 от 3 сложил. Тоест имаш още един последен. Той ти е в... Тоест, ако сложиш повече от 3, и ще ти махне това. Повече да ти маха. Да, повече да ти маха първите. Да ги полкнеш. Да, първо да ги полкнеш леко. Ето, панахме за това, браво. Тук кай сте го изиграли много добре. Тук малко му кереснахме. Но ако не си сигурен дали ще оцелее, не знаеш какъв демидж да очакваш, по-хубаво го вземи. В смисъл, много по-добре е да го вземете, без значение дали ти или тя, отколкото да го вземете и примерно твой да умре. Защото така им давате XP, давате им gold. Абе, има едно нещо наречено. Аз тук бягам към моя, игнайтвам, флашвам. Дано да го убия, аз съм го игнайтнал. Цяло. Добре, успяхме да го спасим това. Супер, стана сега Z да пингва, че on my way. Видя ли го този пинг, къде пише on my way, пинг.
Значи, ето тук мога го бейтнем. Първо правя с черековам. Ето го, той идва. Ето го. Сега Зеда ще го убия. Ето, видя ли колко лесен. Просто го бейтнах, човек, той умира. Лошо, че и мен така ма бейтват, разве? Да, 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 то ти като почна да ги правиш тия... Гледай как не иска да ни даде кила този. Не, не, взимай го, взимай. Така, играя лукс, гайз, защото дракона играе лукс и му показвам реално нещата как стоят. Така, сега ще вземем два контролларда, отново. Това в по-високото ело, сапорите постоянно слагат контролардове навсякъде. Ако знаеш, че някъде има лард, слагаш контролларда и го чистиш, освен ако нямаш ленз, де. Сега за да идва по-бързо ще ползваме тоя портала, който е от пресиза на тоя портала. Mm-hmm. Това е само когато има Dragon Soul Hextech. Като цяло, за тебе ще дам за домашна да научиш колкото са мои повече герои, какво правят. Това го изпаряваме. Когато много по-лесно е да оцелиш магия, особено кюто, когато гонат теб. Прямо, те идват към теб. Да, защото те тичат право. Да, те буквално тичат към теб. Джамбъра взима, той с майта прави повече демидж на монстърс, т.е. на дрейкове. Е, да, да. И той трябва да го смайтне, точно прямо като стане на 900, защото 900 демидж му прави на монстърс, той трябва да цъкне смайта на 900 или близко, нали, по-малко от 900, за да може да го скюрне той. И сега те като нямат джунглър, много трудно, нали, да ти го вземат, като ти правиш 90. При положение ще имаш екзекют. Не да. Така, това е нещо. По принцип лукса, като съчетава магиите, мога да стилва. Да. Като ги съчетава, виж, това дава 640, това ти дава 400 и нещо. Ако ги играеш и примерно сложиш ето предварително, цъкнеш ръ и точно когато експлодира ръто, експлозираш, нали, експлодираш и ето, и правиш 1000 демидж, ще бъдам мога го аутсмайтнеш него. Да, да, ясно. Лукса много добре мога да стилва, това мога да пробваш. Аз съм правил много добри стилове, дори имах един в тия, може си виждал в Инстаграм. Да, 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 да. Ето тук отгоре, ама ти на барона мисля. На блайн даже го бях цъкнал това. Да, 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 на тъмно беше и... На тъмно и просто пулсът, смисъл малко и късмет си иска там. Ладно. В моят метнеш кил е така за полк, но ето си го павим за стила. Реално. На колко? На едно подрече ли пускам? Ами, на едно. Не знам и аз, чакаме за стила. Ето го стила. Взехнем. И сега имаш fast recall, т.е. имаш време. Слагаме му един слоу, там съм го байнал и се баквам директно. Търсим някакво комбо тук да правим. Трябва да го игнайтнем. Не можа да игнайтнем кучето обаче. Добре, въпреки това го направихме. Браво, браво, браво. Направихме ги 4 за 1. Дайте дрейка сега. Е, тук пингвам асистанс. По-нататък сапортите даже са така наречените шотхолдъра. Тоест, той колва какво да прави. В смисъл в тази ситуация, кое е по-добре. Uh-huh. И примерно един твой кол, което те могат да не се сетат. Примерно, че сега е добър момент за барона. Принципно ти казвам, сега няма барон. Един такъв кол може ти износи играта. Примерно да колнеш добър барон, където, нали, примерно, защото ти знаеш вижен къде имат, къде нямат в повече случаи, защото дори те не взимат толкова контролардове и не всеки има ленс и ти имаш доста повече информация. Значи аз съм като новинарската емисия. Кю и чайни, това, табу, ще го дай. Сърдето му го стилна. Задължително лардвам. Видя ли къде е лардвам? Началото на храста, защото ти миналия път отиваш и е тук вече, ама ти си влезнал в храста и още не си лардвам, разбираш? За какво стана? Да, бе. Знаеш, а то като лардвам в началото на храста, целият храст ми е разкрит. Да. Пак, видя ли, купих контрол лард отново. По два контрол ларда тук. Ето последния слот, дето ме е, не купувам примерно сега си тръгнал за тоя айтем. Не купувам това, ами си го държа само за контрол лардове, защото, както си подсказва името, доста контрол ти дава на тиграта. Сега тук влизаме, мога да са ни ларднали тук в джунглата. А, каква разликата между контрол ларда и това, което ти е на петицата? Единият е стелт лард и трябва да го ленсват или с контрол ларда ти го чистят, а другия се вижда. Разбираш? Е, сега то го виждат. Контрол ларда. Контрол ларда ти го виждат. Е, защо аз купувам такива, вместо да слагам стелтнатите? А ти си ги имаш.
Да, ма, защо да купувам, да, защо да не слагам тях, ами я използвам? Ти слагаш и двете. Но какъв, въпросът е... Сега ще ти обясна какъв е смисъл. Чакай само секунда, че се бием. Едно ти дава само Vision, това е Stealth Ward. А другото ти дава Vision и също виждаш... Къде има Ward-ове? Къде има, да, ако в този обсек има Ward-ове, ти виждаш дали има или няма. Някой път, аз това, че по принцип това трябва да се прави, трябва да има комуникация. Е, сега виж как кълнах барона. Първо аз фанах Warwick-то като го убия, после аз кълнах барона. И виж по какъв начин съпорта носи, той не прави демиджа, той ги фаща, той колва, той дава информация на отбора. Пиша ти в чата да взимаш бул. Взимай бул. Ага, ами и бул точно се е спално. Е, това е бул бафа. А, бул бафа. Ага, за маничка. Ми то аз, да ти кажа, в края на играта много рядко ми свършва маната. Тук отново, виж колко пари имам, седа с контрол лардове, защото ето контрол ларда го сложих е тук. Mm-hmm. И те реално дори да слагат тези стелтнатите лардове, yeah. Моя контрол лард блокира тяхния вижън. Oh. Разбираш? Yes. Е, това е разлика. Да. Аз къде да ти го покажа, да. Аз къде да ти го покажа, дори да не си го чупил този лард, той няма да им даде вижън. И този контрол лард за това е. Дори да не си го чупил, той не вижда там, така че е файда. То Дрейк сега е четвърти, това е за Сол играем. То Сол новия, един от новите. Сол, кой е това Сол? Ами душата на дракона. Четири. На дракона? Твоята душа. Чакайте малко. О, бе, наша гостилна изехме. Това Сол, значи всеки Сол дава различни неща. Примерно, в смисъл, то в принцип не е нужда да го кажеш, те се реннаха. Не е нужда да го кажеш, ама пак може да тренираш, нали, шоткалинга. Шоткалинга е много важен, нали, това направим. Защото някой път обаче шоткалинга може да ти е грешен. И да ти, вместо да ти спечели играта, може да ти я загуби. Да тръгнеш да кажеш, али барон, бързо, барон, обаче да дойдат и да ви убият и да вземат барона и да енднат след това. И тогава в токсик комьюнитито почва да те наливат. Точно така. Cause I've been living life right, like I could just die.